Добро утро! Епизод номер 657 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е чуждата мотивация, вина или игра. Сега появява се от време на време менеджерите да кажат, че тогава, когато хората им в екипите не се чувстват добре, не са мотивирани, отявлено показват неудовлетворение от кариерната си пътека или от самото естество на работата, т.е. демонстрират някакво ниво на демотивация и ръководителите на екипи споделят, че се чувстват виновни, някои от тях, за това, че не създават достатъчно мотивираща среда в екипа си. И ще се фокусирам и в рамките на този епизод ще ви провокирам, може би, да се замислите какво може да направите в подобни ситуации, ако изпитвате чувство за вина за това, че работата е монотонна на хората, че те се чувстват недобре и така. Тоест, ако вие се чувствате виновни за чуждото нещастие, наобщо да кажем, не става въпрос чак за нещастие, но за чуждата демотивация. И ако действително се подадете на тази вина и каква е естествената ви реакция? Всъщност, нека да видим. Отговорете си на въпроса, ако правите, дори да излезем от контекста на това, че изписвате вина заради това, че някой от екипа ви не е мотивиран, не може да му създадете по-мотивираща среда за него, дори да излезем от този контекст. Във всички случаи, когато изпитвате някаква вина, какъв е импулса ви за действие? Тоест, в каква посока на разширение, на изследване или по-скоро на какъв е импулсът ви за действие, който се появява, когато чувствате вина, за каквото и да било. И това е малко риторичен въпрос, но си заслужава човек да му отдели внимание, да види, че независимо дали в този контекст, в който стартирахме, или в по-широк дори житейски контекст, тогава, когато човек се чувства виновен, е по-скоро енергията на снишаване се появява на хоризонта, т.е. избягване на рисковете, оправданията, извиненията, неудобството и така нататък и така нататък. Така че първото нещо, ако изпитате такова чувство за вина, то е някаква индикация, че най-вероятно сте поели повече тежести, колкото може да носите, или сте поели повече отговорности, за които не сте отговорни. И ако с чувство за вина се опитвате да мотивирате хората в екипа си, това неизбежно ще ви вкарва в режим на извинения, на обяснения, на дундуркане. И този дундуркинг, който действително се заражда от някакво вътрешно чувство за вина, тогава, когато менеджерите дундуркат хората си, това, което се получава с течение на времето, са едни детски градини. Тоест, големи, хубави стъклени офиси, пълни с 25, 30, 40 годишни малки деца. Не защото хората искат да се държат като малки деца, но просто защото техните менеджери, водени от чувството си за вина, почват да ги дундуркат, да ги обгрижват, да им се обясняват и така нататък. И най-вероятно хората, които са попадали и изпитвали това състояние на дундуркинг спрямо някой, виждат, че резултатите не са особено позитивни. Кое е обратното нещо или кое е нещо, което може да направите тогава, когато имате подобна ситуация, хората ви са демотивирани и изпитате чувство за вина за това, че не са мотивирани. Първото нещо, което трябва да направите, е да се разделите с това чувство за вина. Тоест да идентифицирате точно всъщност кое го предизвиква и кое е обратното, кое е създателната енергия, която може да ви помогне да подкрепите хората, които казват, че са демотивирани. Това, че казват, че са демотивирани, това е тяхната демотивация от една страна. Казвам, че мотивацията е на 100% мотивация, но и като ръководител на екип, естествено може да окажете влияние върху това, доколко хората са по-скоро в мотивиращо или демотивирано състояние. Но първото нещо, скъпи хора, е да отработите това чувство за вина. Естествено, че се чувствате виновни, ако мислите, че не успявате и не можете да свършите нещо, което би трябвало да можете да свършите. И един от най-лесните начини да се отървете от това чувство за вина, просто не само ментално, но и действително да вникнете в същността на това, което 1000 пъти може би съм повторил вече в подкастите, че мотивацията
е на 100% самомотивация. Какво следва от тук нататък? От тук нататък следва да подкрепите с присъствие, с въпроси, с балансиране между грижата към човека и твърдостта към нещата такива каквито са. В крайна сметка никой не е длъжен никому на някакво ниво. Тоест, ако тръгнете от позицията, че вас никой не ви мотивира, т.е. вие избирате да си мотивирате, да си намерите мотивацията, нали, хората около вас, доброто отношение, уважението и така нататък помагат, но в крайна сметка не може да дадете щастие, нито може да вземете, нито може да дадете щастие на някой. По същия начин, не може да дадете и не може да вземете мотивацията от някой. И вината ви се появява тогава, когато мислите, че от вас зависи. Значи, първото нещо е да си припомните, че мотивацията е на 100% самомотивация, но и другото нещо, човека отсреща да го разбере това и да вникне. И тогава това може да има разговора да премине през ефектите на студения душ, ама как така, моя менеджер, примерно, те могат да кажат, не ме забелязва или не отчита приноса ми и така нататък. Не. Независимо какви са външните обстоятелства, човек може да, независимо дали моя менеджер ме забелязва или не, аз мога да си върша работата с удоволствие или не с удоволствие. И това зависи от мене, от моя филтър, с който гледам на работата. И вашата роля, тук вече ще оставя по-широко отворено полето към вас, е как да го направите това. Хората да видят и да осмислят, че тяхната мотивация зависи на първо място и най-вече от тях. Външните обстоятелства и фактори допринасят по някакъв начин, но те индиректно допринасят. В крайна сметка зависи от човека. И тук естествено са тази матрица, която дори споменах преди малко, да балансирате от какво точно има този човек нужда, за да вникне в това послание, че мотивацията е 100% мотивация и какво всъщност вие като ръководител на екипа или като менеджер на този човек може да направите така, че не с чувство за вина, а точно обратното, с вяра в човека, с подкрепа, да намерите този баланс между твърдост и грижа. И когато фокуса на внимание ви е да подкрепите човека, а не да се оправдавате и обяснявате защо работата е такава каквато е, в крайна сметка отговорността на човека отсреща, както и на вас за вашата собствена мотивация, така и на човека отсреща, да прецени, може би тази работа не е за мене, може би имам нужда от промяна и каквото и да е. Да го подкрепите човека, сам да си изясни какво иска и какви стъпки иска да направи, а не да носите този товар, да мотивирате някой друг. Това е кауза пердута. Мотивацията е на 100% самомотивация. И ключовото нещо тук, може би с това ще завърша, е дали, когато стане въпрос за чуждата мотивация, стартирате от място на вината, че е ваша отговорност. Естествено, че до някъде е ваша отговорност, но изначално тя тръгва и спира с самия човек от среща. Дали от място на вината или от място на играта. Т.е. с забавление, с провокиране, може би с малко повече, не знам, сарказма може и да не се приеме на всяка добре, но с хумор, с казване на нещата такива, каквито с малко повече лекота и игра. От това място може да подкрепите човека да се види отстрани и в крайна сметка да се вземе в ръце. Така че чуждата мотивация ще отива нагоре или надолу, в зависимост от това до голяма степен дали стартирате или адресирате или мислите за нея от място, че вие сте виновни, че другите не са мотивирани, и от място на това на играта, на забавлението и изследването, защото човека е там, където е и къде иска да бъде. И трябва да имате в предвид, че понякога тази демотивация, която може някои от хората ви да имат, т.е. те влизат в режим на жертвата, това може да е спасителен полъз за тях. Т.е. те искат да са магнит за вниманието на чуждите хора и просто да си обичат на някакво подсъзнателно ниво, да искат да са жертвата. Хората, които не са оценени и така нататък. И това да дава някакво усещане за идентичност. Така че не е ваша работа да определяте идентичността на хората, ваша работа като ръководител на екип е по-скоро да ги подкрепите, те да са наясно със себе си. Това беше за днес. 657 епизод. Чуждата мотивация, вина или игра. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.